Най-новото подразделение на немското тунинг ателие Novitec, Spofec, се занимава с доработки на луксозни премиум автомобили. В навечерието на автосалона в Париж официално беше представена програма за доработка на автомобили Rolls-Royce. Първият модел, който беше доработен, е Ghost. Той визуално се различава от обикновените си събратя по специално подготвен за него пакет. Новата предна броня намалява отрицателната подемна сила върху предния мост при движение с висока скорост. Аеродинамичните накладки върху праговете са предвидени както за нормалното, така и за удълженото междуосие. 22-цоловите гуми с размери 265 на 35 отпред и 295 на 30 отзад. Отзад има нова броня и нов карбонов спойлер върху капака на багажника. За да подсилят още спортното усещане, немските тюнери са отцветили купето в матово сиво, а хромираните елементи са отцветени в черно. Страничните мигачи са бели, а стоп светлините – затъмнени. Всичко изброено до тук води до умело съчетание на спортно-елегантни компоненти, постигащи както красота, така и аеродинамично съвършенство. Специалистите на Spofec са променили настройките на окачването и са монтирали нов електронен модул, позволяващ снижаването му с до 40 мм при скорост на движение 140 км в час. Оптимизирана е работата на спирачната система с монтиране на високоефективни карбоново-керамични дискове. Като опция може да се поръча и по-освободена изпускателна система с клапи. За 6,6 литровия бензинов V12 на Rolls-Royce Ghost от Spofec са подготвили два пакета. Първият, наречен N-Tronic, увеличава максималната мощност до 685 конски сили и максималния въртящ момент до 958 Нм. Вторият, наречен V-Spec, осигурява максимална мощност 708 конски сили и 978 Нм максимален въртящ момент. Последствията – ускоряване от 0 до 104,4 секунди. Максималната скорост е ограничена по електронен път на 250 км в час.